Здравейте и добре дошли в първия кръг от националния рали шампионат Стари столици, 38-то издание на популярното второто по възраст състезание у нас. Даде началото на рали сезона за най-добрите български пилоти и навигатори. Както обаче всички вече знаете, краят на това състезание беше трагичен заради инцидента в 9-та отсечка, в който загина 14-годишния Емил Емилов. Естествено, началото на надпреварата не предвещаваше по никакъв начин трагичните случки от неделя сутринта. В много добро настроение най-добрите български пилоти и навигатори за началото на сезона. Така се наложи, че в Шумен трябваше да започне новия рали сезон. Както винаги, празнична атмосфера пред общината в Шумен, официалното откриване на състезанието, представители при това не малко на федерацията за началото на състезанието и водач в Европейския рали шампионат през сезон 2007 до момента и шампион за миналата година, победител в миналогодишното издание на рали Стари столици Димитър Илиев с номер 1, следван от европейския вице-шампион за 2006 година Крум Дончев. Двамата, Митко и Крум, спомняте си, в края на миналата година завършиха втори и трети в крайното класиране на Европейския шампионат. Изключително високото ниво на българския рали шампионат естествено даде отражение в международните прояви на българските пилоти. Шампионът за 2005 година Ясен Попов с много по-силен автомобил в сравнение с миналата година, много по-бърза, много по-издръжлива кола. Трикратният шампион в клас А6 Георги Анакиев записа завръщане в този клас с Citroen Saxo, колата с която спечели последната си титла в А6, а това е шампионът за миналата година в А6 Румен Дунев с нов автомобил Renault Clio Super 1600, пилотът на Melexis Renault Team, спечели първите две пистови състезания от националния шампионат с тази кола и сега дебютира с нея на рали. 11 отсечки включваше маршрутът на рали Стари столици, 5 от тях в първия ден, 6 във втория, като етапите във втория ден представляваха обратната посока на отсечките от сутринта. Завръщането в националния рали шампионат с пълна програма, както бе обявено преди началото на сезона на Радослав Козликов, който видяхте преди малко. И както винаги, много публика по шуменските етапи. Както обикновено се случва в последните години обаче, много проблеми на организаторите с публиката. Част от феновете по отсечките на някои от най-опасните места не бяха в съвсем трезво състояние. Други не винаги изпълняваха нарежданията на полицайите и организаторите. Един хроничен вече проблем на българския автомобилен спорт, с който борбата тепърва започва сериозно. Битка още от самото начало на първите състезателни километри в първите отсечки между Димитър Илиев и Радослав Козликов. Ясен Попов и Крум Дончев също участваха в тази битка. Неправилен, поне по думите на Митко Илиев, избор на гуми в първите два етапа преди сервизната зона прати миналогодишния шампион в ролята на догонващ. Малко по-бавно от очакваното начало на състезанието за Димитър Илиев. Успя да излезе той на втора позиция в първите две отсечки, преследвайки Ради Козликов. Разликите не бяха големи, 6 секунди и 20 след първите два етапа беше авансът на Ради Козликов пред Димитър Илиев. Истинската битка, както обикновено става в рали Стари столици, първа предстоеше. В последните издания на ралито, знаете, минимални разлики между най-бързите пилоти, няколко секунди след примерно 100 състезателни километри, така че феновете наистина с право можеха да очакват оспорвана битка. Второ състезание за Крум Дончев с новия за него автомобил Mitsubishi Lancer Evo 9. След състезанието в Хърватска Крум дебютира зад волана на Mitsubishi в българския рали шампионат. Вече разполага с два автомобила за програмата си в националния и в европейския шампионат Крум. А участието му в рали Стари столици бе потвърдено с този нов за него автомобил. Много интересни кадри от автомобила на Крум Дончев, които дължим на нашия приятел Асен Иванов. Неговата камера, поставена в колата на Крум, заснема отвътре какво представлява битката по скоростните отсечки. Оказа се в ролята на догонващ Крум в самото начало. Адаптацията към неговия нов автомобил естествено изисква повече време. Крум обаче беше доволен от темпото, с което се движеше и свикваше с новата кола. Четвърто място в края на деня
за Крум Дончев на 20 секунди от лидера. Много малки разлики. Първите 4 пилоти се събраха в 20 секунди след 5 скоростни отсечки. Виждате класическите шуменски етапи, Пивовара и Новосел. Много тесен път, много технични участъци, много дълги прави, където заради по-високата си максимална скорост автомобилите от група N отново имаха предимство. Нещо, което е решаващо за изхода на битката. За пореден път български рали шампионат автомобили Супер 1600 срещу тези от група N. Георги Янакиев ни предупреди още от самото начало да не очакваме кой знае какво от него в това състезание, най-вече заради непрестигналия Citroen C2 Super 1600 с старата си кола, както ви казах, с която се бореше за титлата в А6 до преди 2 сезона. Янакиев остана далеч от челото, отпадна още в самото начало заради проблеми с автомобил Агого и остана с надеждата, че за писта Варна в края на тази седмица може би ще получи новата си кола от Турция. Шампионът за 2005 година и победител в първата отсечка на рали Стари столици през 2006 Ясен Попов. Както ви казах, тотална ревизия на автомобила, изключително много нови компоненти, които трябваше да върнат в челото. Национален шампион за 2005. Това и стана в Шумен. Първо равно време в първата отсечка с Радослав Козлеков, след това Ясен Попов, най-сериозният преследвач на двамата лидери. В края на първия ден разликата между него и първия в класирането 18 секунди и 9 десети. Само 1 секунда и 1 десета аванс за Ясен пред Крум Дончев в края на първия ден на състезанието. Сравнително доволен от автомобила си Ясен имаше проблеми обаче с отделни компоненти по окачването. Пилотът на OMV Rally Team, това се отрази на поведението на колата, особено в по-техничните и в по-бързите участъци на състезанието. Стигаме и до Радослав Козлеков. Първо време заедно с Ясен Попов в първата отсечка. Първо време и във втория етап за пилота на Булкар. Аванс от 6 секунди и 2 десети пред Димитър Илиев след първите два етапа. След сервизната зона, след тях, Митко отново атакува, успя да стопи на по-малко от 5 секунди аванса на Ради и в четвъртата отсечка Козлеков имаше проблеми. Удари една от джантите на колата си, помисли, че е спукал гума, върна темпото до финала на отсечката, оттам разликата между него и Митко Илиев нарасна на над 15 секунди, но ще чуете малко по-късно от интервютата и на двамата. Битката далеч не беше приключила, поне така смятаха всички в съботния ден в Шумен, защото началото на сезона показа, че малко или повече силите на най-добрите български пилоти са изравнени. Румен Дунев, нов автомобил и естествено същите амбиции като миналата година и дообогатени. Първо място естествено в клас А6, основната цел на Румен Дунев и колкото се може по-близко до лидерите в класирането. Нямаше никакви проблеми Румен да се пребори за първата позиция в клас А6, над 30 секунди аванс в края на първия ден за него пред Вилхем Кънчев, но разликата между него и водача Димитър Илиев в края на първия ден нарасна на 48 секунди. На няколко пъти се хлъзна автомобила на Румен, страдаше от недозавиване, от това се оплака пилота и освен това дългите прави в шуменските етапи са предимство за колите от група N и се отразяват много зле на времената на автомобилите от клас Супер 1600. Много бързо стига до края на 6-та предавка този автомобил. След това, както каза Румен, буквално пътува по правата и чака да дойде следващия завой на максимални обороти. Много бърза адаптация към новата кола показа Румен Дунев в пистовия шампионат. Казах и 2 поредни победи с много сериозно предимство пред своите съперници на писта и в първото рали. Сравнително добро темпо, поне за неговите амбиции, без проблеми в А6 и близко до челото. Победителят в първото издание на рали Твърдица Георги Василев през 2005 година взе тази победа той с този автомобил. Спомняте си, миналата година имахме възможност да го гледаме колата на Иван Маринов с ограничена програма в ралицата, които са по-близко до Сливен. Стартира Георги Василев.
В края на първия ден 8-о място в генералното класиране за Георги. Естествено, тази кола Mitsubishi Lancer Evo 6 е далеч от възможностите на последните еволюции. Вече сме на поколение 9 на автомобилите Mitsubishi Lancer, което обяснява естествено и разликите във времената. 1 минута 26 секунди и половина след 5 отсечки. Разликата между Димитър Илиев и Георги Василев. Още едно доказателство колко бързо се развиват автомобилите. Вице-шампионът в клас А6 Вилхим Кънчев. Спомняте си, благодарение на GTV имахте възможност да гледате успорната битка между Вилхим Кънчев и Румен Дунев през миналата година в националния рали шампионат. Сега нов автомобил за Румен Дунев. Същия, макар и след ревизия в Австрия при Манфред Штол, автомобил за Вилхим Кънчев. Имаше проблеми и той с автомобила си. Оплака се от неспокойно поведение на колата на дългите прави. Вилхим при максимална скорост на много дългите прави в шуменското състезание. Колата става нестабилна, започва по думите на Вилхим да лази от един край на пътя до другия. Това естествено води до връщане на гъста. И в края на първия ден 7-о място в генералното класиране за Вилхим Кънчев, втора позиция в клас А6. Бе наясно Вилхим, че много трудно ще може да се бори с новия автомобил на Румен Дунев, така че подходи малко по-стратегически към състезанието да спечели колко се може повече точки. Дебюта на автомобил Renault Clio R3 в български рали шампионат. Новата посока, в която поема Renault Sport, са точно тези автомобили, наследниците на Super 1600. Тодор Славов, един от най-силните пилоти в последните сезони в клас N2 и N3, сега вече в клас А7. Много силно начало на Славов, малко по-късно обаче проблеми с автомобила. По неговите думи, колата останала напълно без ток, което означаваше, че след сериозна работа на механиците в сервизната зона в Шумен, Славов продължи в състезанието по системата Super Rally, но вече в следващия ден на надпреварата. Турал Метков и Иван Ганчев направиха изключително спорна битка за първото място в клас N3 в първия ден на рали Стари столици. Ще имате възможност малко да видите Иван Ганчев. Спорна битка между двамата, която доведе до нищожната разлика от 1 секунда и 8 десети след 5 скоростни отсечки в двубоя за първото място в клас N3. Миналогодишен шампион в N3 Пламен Стайков не стартира в това състезание, което означава, че титулата тук е вакантна. Ето го Иван Ганчев, пилотът на GT Rally Team. Още веднъж ви казвам, само секунда и 80 авансът на Иван Ганчев след 5 отсечки пред Турал Метков. За лош късмет и на двамата състезанието за тях приключи в самото начало на неделния ден, което пък позволи на техните преследвачи да минат по-напред в подреждането. Със сигурност ни очаква много интересен сезон в клас N3 с оглед на силните пилоти и сериозните автомобили, които са събрали в този клас през годината. Връщаме се вече в края на първия ден в сервизната зона. Сравнително къси етапи, не много състезателни километри, въпреки това обаче почти по всеки автомобил имаше какво да се правя, да се доуправя. Така че напрегната работа на механиците. Спринтово състезание Стари столици. Всяка грешка струва скъпо на пилотите и може да означава много загубено време. Типичен пример. Проблема с изкривената джанта на Ради Козликов в четвъртата отсечка, която му струваше лидерството и доведе до по-сериозно изоставане от Димитър Илиев. Не особено доволен от поведението на колата си Румен Дунев в края на първия ден. Все още обаче има какво да се направи по този автомобил и ще става все по-бърз. Пилотът на Melexis Renault Team, френският инженер от Renault Sport Жан Батист, бе един от основните помощници на Дуне в това състезание в работата по колата. Трето място в клас А6 за Георги Гвоздейков и напрегнати дискусии в боксовете между пилотите и техните екипи. Всеки имаше какво да сподели със своите колеги след тези наистина напрегнати съботни отсечки.
обясненията на Румен Дунев са красноречиви. Митко отново начало в рали Стари столици, почти 16 секунди аванс, въпреки че в началото беше в ролята на догонващ. Ами да, защото така става, когато човек не слуша отбора си. Всички ми казваха да тръгна с по-меки гуми. Аз се заинатих, исках по-твърдите и тотално сбъркахме концепцията. Но слава Богу, още на следващия сервис имахме възможност да оправим тази грешка и да минем по-напред. Крумен, много спорна битка за третото място. Малко над една секунда между тебе и Ясен Попов, въпреки че сигурно искаш да си по-напред. Ами да, по принцип искаше ми се. Днешният ден беше много труден. Както виждате, и конкуренцията е страхотна. Даваме всичко от себе си, работим по колата, опитаме се да се адаптираме към нея. Доста е по-различна от Subaru-то. Доволни сме, разбира се. Ради начало в първите две отсечки на Стари столици, после догонваш на новия лидер. Какво точно стана? Да, за съжаление си така пропускам възможността, като победа и натрупам аз да го задържа. Не знам какво става при мен, но принципно на един много бърз завой закантих автомобила малко по-остро в асфалта, ударих гумата, при което помисля, че съм спукал гумата, се оказа на финал, че съм изкривил само джантата. Имаше големи вибрации в колата и оттам върнах гъста, карах малко по-предпазливо да не излета от пътя. И така, загубих 15 секунди и по този начин загубих първото място. Ясен, както в края на миналия сезон, сега в началото новия, най-после в челото. Доволен ли си от първия ден на Стари столици? Доволен съм, когато съм в борбата и така възвръщаш се старото чувство, нали? Когато автомобил е подготвен, ти си подготвен. Имахме малко изненади, нали, от самата настройка на автомобила, тъй като всичко е ново и нямахме време да го донастроиме. Но трети в първия ден на първото състезание без така сериозни тестове преди това, мисля, че е достатъчно. Румен е пето място в генералното класиране, първо в А6, но по-скоро не си доволен от петото място, нали така? Ами определено това, за което дойдохме, не е това, което е в момента. За съжаление се размина нашите очаквания с реалността. За съжаление отново тук автомобилите от група N са малко по-бързи. Но предвид вече създалата ситуация, чака ни много работа. Дори извън сцената, те не спират да пеят заедно. Music Idol, музика и приятелство. Global, най-доброто предстои. Идва лято, време за футбол и бира. Над 15 000 отново ще се борят за фен-купата на Каменица. Ела на стадиона, викай за приятелите си и спечели стотици награди, защото без фенове няма футбол. Каменица, официалната бира на футболния фен. Уау! Вижте я. Да. Изглежда чудесно в червено. Сигурна съм, че тази рокля е чисто нова. Погледни цвета. Разбира се, че е нова. Каква красива рокля. Нова ли е? Не. Пране с Первол Колор. С обикновените прахове цветовете избледняват. Первол Color Magic ги запазва ярки като нови. А ти откъде знаеше? Използваме една и съща перална машина. Первол Color Magic. За цветове ярки като нови. Това ярко-оранжево наистина ми отива. Малко по-бледо, защо не? Но ръждиво. Не може ли цветовете просто да си останат ярки? Може. Просто използвай Rex Spring Flower Color. Той почиства тъканите и запазва цветовете ярки, дори и след многократно изпиране. Ярки цветове. Пране след пране. Rex Spring Flower Color. Хитрият начин за пране. Вълнуващо е да виждаш как кученцето расте, расте и расте 12 пъти по-бързо от едно дете. Ето защо то се нуждае от специална храна. Pedigree Junior съдържа калций и фосфор в идеалната пропорция, за да се развиват зъбите и костите на вашето кученце правилно и за да расте то здраво. Pedigree Junior с калций за идеално начало. Pedigree в името на кучето.
Официално е. Тенденцията е естественото. L'Oreal създаде Color Riche Made for Me Naturals. Естествени нюанси, създадени да подчертаят красотата на всяка жена според теня и косата й. Лекият кафяв оттенък за топля тена на брюнетките. Лек розов нюанс и блондинките засияват. Ново Color Riche Made for Me Naturals от L'Oreal Париж. Естествената красота ви отива най-много. Вие го заслужавате. Продължаваме с началото на неделните отсечки в 38-то издание на Рали Стари столици. Както ви казах, също като в събота. Много хора по етапите. Семейно забавление за голяма част от феновете, както от Шумен, така и от цяла България. Събрали се да гледат първото рали за сезон 2007. Рано сутринта излизат автомобилите от сервизната зона и битката започва от начало. Вилхем Кънчев, преследвач на Румен Дунев в борбата за първото място в клас А6. 33 секунди беше разликата между двамата. И новата звезда в клас Н3 Игнат Исаев. Видяхте за кратко с добро класиране в края на деня. Продължаваме с Ради Козлеков. Много спорна битка с Ясен Попов за втората позиция. Поведаха двамата. Успя за една отсечка Ясен да мине пред него, след това Ради си върна във втория етап, втората позиция и още на следващия етап състезанието приключи заради катастрофата на Радослав Козлеков, нелепия трагичен инцидент, отнел живота на 14 годишния Емил Емилов. Връщаме се сега малко по-назад в класирането. Байчо Ненов, трето място в клас N2, 18-та позиция в генералното класиране. Все повече ще ви показваме автомобилите от класове N2 и N3 през новия сезон. Знаете, изтичането на хомологацията на руските автомобили Лада версии 2105 и 2107 позволи по-голямо внимание към тези по-малки класове. Втора позиция в клас N2 за миналогодишния шампион Емил Денев. Шестнайсто място за него в генералното класиране. И пред него първия в N2 Тихомир Стратиев, пилотът на Марина Моторспорт, който завърши на 15-та позиция в генералното класиране и взе първото място с 17 секунди и 70 аванс пред Емил Денев за 8 отсечки, тъй като в 9-та пилотите получиха номинално време от организаторите на състезанието. Продължаваме с Петко Петков, трето място в клас N3, 12-та позиция в генералното класиране. С нов автомобил тази година Петко Петков, Peugeot 206 RC, смени вече по устарелия Peugeot 306, който го гледахме миналата година. Той, както и движещия се пред него Игнат Исаев, който натрупа закъснение още в самото начало на състезанието, се възползваха от проблемите на лидерите в N3 след първия ден. Игнат в първото си състезание в рали шампионата в клас N3 успя да се пребори за второто място в този клас, 10-та позиция в генералното класиране за Игнат. Едно място пред него в генералното подреждане Георги Гвоздейков. Той на двигателя му Васко Христов не бяха толкова бързи, колкото ги гледахме през миналата година. 9-то място в генералното класиране, 3-то място в клас А6. На 9 секунди и 4 десети завършиха те от победителя в клас N3 Йордан Атанасов. Определено има нужда от време и състезателни километри Гвоздейков, за да си върне кондицията и да бъде отново един от претендентите за първото място в А6. Спомнете си миналото на първо място в този клас за него в Рали Сливен. В едно изключително драматично състезание. И първо място в клас N3 и 8 позиция в генералното класиране за Йордан Атанасов. Много силно каране на пилота от Варна. Той заемаше трета позиция в клас N3 в края на първия ден, след което обаче се възползва от проблемите на своите колеги и излезе на първо място. 55 секунди и 9 десети разликата между него и предния в подреждането Вилхем Кънчев, който завърши на второ място в клас А6.
През цялото състезание пилотът на Envirelli Team преследваше лидера в класа Румен Дунев. Второ място и важни 8 точки в отново очертаващата се много спорна битка за първото място в класа А6 националния рали шампионат. Секунда и половина разликата между Вилхем Кънчев и Георги Василев в борбата за седмото място в генералното класиране. Георги Василев обаче завърши на седма позиция. Вилхем остана 8. Много добро класиране с оглед на възможностите на автомобила на Георги Василев. Да се надяваме, че тази година ще имаме възможност да го гледаме в повече състезания. На 33 секунди 1/10 завърши той от Петър Гьошев, пилота, който в края на миналата година спечели първо място в клас N3 в рали Твърдица. Тази година в новия шампионат с автомобил от група N клас 4. Това е автомобил на Емил Маринов, с който миналата година Ради Козликов започна шампионата. Сега с него ще се състезава Пепи Гьошев. 20 секунди и половина разликата между него и Румен Дунев на финала на състезанието. Много добро представяне в клас N4. Четвърта позиция за Гьошев. Четвърто място в генералното класиране за Румен Дунев. След отпадането на Ради Козликов в деветата отсечка, пилотите зад него минаха с една позиция напред. Както ви казах и в началото на предаването, дългите прави не може би най-подходящи настройки на колата за шуменското състезание се оказаха някои от факторите, които не позволиха на Дунев да се бори с пилотите от N4. Вижте колко бързо се случват нещата в този автомобил Renault Clio Super 1600 в битката за секунди по скоростните отсечки на рали Стари Столици. Имаше няколко много трудни моменти Румен, като този на обратния ляв завой, който сега предстои. Много сериозно хлъзгане на автомобила, успя обаче да го хване Румен, продължи тук сега още един момент, който също изискваше бърза реакция. Много силно каране, тепърва ще имаме възможност да видим истинския потенциал както на автомобила, така и на Румен Дунев в битката за по-предни позиции. Първо място в А6, начало успешно на защитата на титлата. Стигаме до старта на деветата отсечка. Румен Дунев беше пилота, който трябваше да стартира, когато стана ясно, че има инцидент в хода на етапа. Максимално бързо той се отстранява от стартовата линия и в това време линейката и един полицейски автомобил поемат към място на катастрофата. Тук е място да кажа, че е изключително бърза и професионална реакция на организаторите на състезанието с оглед на това, което се случи на деветия етап. Само две коли успяха да минат през него. Димитър Илиев и Ясен Попов. Крум беше спрян на място на катастрофата. В крайното класиране трето място за Крум Дончев след 9 отсечки на 39 секунди и 3 от победителя Димитър Илиев. 12 секунди разликата между него и Ясен Попов в борбата за втората позиция. Успешна адаптация на Крум към новия автомобил. Със сигурност ще бъде все по-бързо в следващите стартове. Завръщане в челото след победата в рали Твърдица, последен кръг на миналогодишния шампионат и за шампиона с 2005 на Ясен Попов. 27 секунди и 3 разликата между него и Димитър Илиев. Миналата година заради поредица от технически проблеми надежден автомобил. Той отново е сред най-бързите пилоти там, където беше през 2005. След 7 поредни победи през 2006 година Димитър Илиев, национален шампион за миналия сезон, започва 2007 с още едно първо място. Водачът в Европейския рали шампионат спечели 38-то издание на рали Стари Столици. Втори пореден успех за него в последните 2 години. Както ви казах, 27 секунди и 3 авансно пред Ясен Попов с много силно каране и зрелищни изпълнения, като това Митко успя да спечели отново феновете по шуменските отсечки. Крайното класиране в рали Стари Столици, първи кръг от националния шампионат. Димитър Илиев, Ясен Попов и Крум Дончев на първите 3 места. Румен Дунев първи в клас А6. Йордан Атанасов първи в N3. Изявлението на директора на рали Стари Столици Савко Панайотов след преждевременния край на състезанието. И това също е част от
бързата и професионална реакция на организаторите. Всички, такъв е и регламентът, всички тия състезатели, които не са успели да стартират, т.е. те финишираха само двама, всички останали назад получават равни времена за инцидента. На 9-ти етап на моста, дизелината, която е от Новосел към Лозево, Радослав Козеков на излизането от моста, идвайки с изключително висока скорост, не удържа автомобила. Там в лявата страна, значи това е след като свърши моста, има един объл ляв завой и има мантинела. Мантинелата е силно обрасла с храсти и не се вижда. И той е мислил, че ще влезе в гората. Просто той е изгубил контрол над автомобила. Дори не е видял и как е станал инцидента. За най-голямо нещастие Емил Емилов, 14-годишният Емил Емилов от София, е застанал пред мантинелата да снима състезателите. И за най-голямо нещастие точно се случва там, където Радослав се удря в мантинелата и го удря и го изхвърля зад мантинелата. Това е всичко от Рали Стари столици, първи кръг на националния рали шампионат. Да се надяваме, че повече такива инциденти няма да има, защото публиката, нейно основно задължение е да се пази сама.